Здравейте, това е епизод номер 2 от клипа Моите телефони. Това е Samsung Galaxy S, както виждаме. Има тъчскрин и също и тъчскрин бутони. Този не е тъчскрин, този е бутон, главен бутон. А това е малко тон колонка. Това е марката му. И това е марката му. Така, тук има фенерче, а тук има камера. Тук стои тон колоната, а тук е бутон за намаляване, а това е бутон за увеличаване. Така. От тук, като говорите, се слуша какво казвате, а тук е буксата за зарядното, тук е буксата за слушалките. Тук, както виждате, е бутон за изключване, а карта памет стои тук. Само да ви извадя. Ето тук стои. Това са бутон нагоре и тук стои. Така. Сега ще ви махна капака и ще видите къде стои батерията. Ето го капака на този телефон. Ето му е батерията. Изваждаме батерията. Ето я. Слагаме батерията. И това беше всичко от мен. Абонирайте се към нашия канал и дайте вдигнато палче. Чао!